Да, това е втора част на 25-ти епизод, защото го успях. А реших да си направя Electric Jetpack. Защото искам да мога да лета. И сега да видя какво ми трябва точно за него. Така, първо Bad Box. За него ми трябва малко дърво, но кабелче и 3 батерии. Значи ще ми трябва 12 калай. Така. 12 калай. Така. 3 по 2. 6 редстоун. Така. Тук има батерии вече за на тепа са заредени. 1, 2, 3, 4 кабела и малко дръзки, които имам в мене. Какво правим са? Това упражнение. 3 батерии. И съответно имаме Bad Box. Така. Advanced Circuit. Първо ми трябва нормален Circuit, значи за него ми трябва едно рафинирано желязо. Така. 2 Redstone и 6 кабела. Така. И сега за да го апгрейднем на Advanced Circuit ще ми трябва още 4 Redstone, 2 Lapis и 2 Glowstone Dust. 2 Glowstone Dust. 4 Redstone и 2 Lapis. И би трябвало да получа за Advanced Circuit. Точно така. Какво ми трябва още? 4 рафинирано желязо и 2 Glowstone Dust. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Това е Electric Jetpack. И се надявам да мога да го заредя в Bad Box. Какво става? Много добре. Мога. Йей! Вече мога да летя наоколо. Другото, което мога също да направя, но не знам дали ще успея, е соларна шапка. Която няма нужда да ви казвам какво прави. Това е де-факто каска с соларна батерия отгоре и соларен панел, обаче всъщност мога да занимава се. Това вече е леко не нужно. Първото е това да си го имам. И как беше са тъпто копче. Да. Изобщо не мога да се спомня. Няма значение. Сега трябва да взема дърт. Задоволително количество. Много добре. И трябва да се върна там. Изобщо не мога да си спомня кое беше копчето за другия режим на летене с това чудо. Така.
Значи, това е цялостната работа. Сега трябва... Ето тук долу. Нали тук. Така. Да зачена, че... Ще има... Да. Тук ще оттази. Тук ще бъде по-така. Да, тук ще бъде тук. И така. Добре. Много добре се заформят нещата. Сега само трябва да оправя. Значи тук не ми харесва колко навътре идва. Затова... Това стълбище... Тук съм замислил да бъде... Ще започва от... Де факто, това дето влиза навътре, ще ви почва от тук, а не от по-нагоре, а не от, да, по-навътре, де факто. Тъпи е ховър молд, не знам защо, никога не мога да нацеля. На това пусто нещо. Няма значение. Така, добре. Става много добре. Така. Да. Да, веднага видях къде може да са някои от нещата. Добре. Това слизам да дозапълвам от тази страна. Не мога да повярвам. Но пак ще го кажа. Свърши ми дърта. Ауч. Наистина прекрасно нещо да ти свърши дъртът. Но, работата напредна. Доста, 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 доста. Сега, like a boss. Ще ритна и до там. Да видя какво има. Тада, мои падалани. Надявам се този първи сезон на Feed the Beast да ви е харесал. И ако някой знае как да пусна ховър мода, ще го разцелувам виртуално. Охо, what have we here? Много интересно как не съм намерил това съкровище. Окей, паяци. I don't like you at all. Мри, мри гадина. О, шарп, найс. Да, има на троли. Що па не? Нямам храна. Усещам, че най-вероятно ще умра. А може би не.
качупи. Fire aspect. Ах. Нищо интересно. Едва ли не. Нищо интересно. Има някакъв вулкан. Аре бе, само вулкани тук има около. О боже, това беше доста спайдерменско. То вулкан бе, брат. Батирски керчния вулкан. Има NPC сел, май това съм го обработвал вече, да. Да разбираме там какво става. Тук виж намеря нещо интересно. Хома не ми е пуснат. А, го пусна. Малко експлоринг е така, като за финал на сезона. Да вие дали ще успея да намеря тук някакъде таункрафт съкровище. Дали ще съм такъв късметлия. Аз чувствам се като спайдермен, брат. Пускам пажини навсякъде. Но няма да му огрея от към Таункрафт съкровище. Waypoint. 558 метра. Добре. Та да. В следващия епизод ще продължим работата по централата. Поне да свърша с нанасянето на штрихите, да направя и планирането, и след това по-трудните части са избирането на материали, самото строене на сградата и след това правенето на машините и нещата, с които да запълна, нали, съответните помещения. Това ще бъде, що бъде трудно. Но ще го измисля like a boss, професионален стайл. Няма се чашката. Аре бе, 200 метра остават. Мога му цяло, който тъпи е ховър мод. Не мога да го нацеля. Ужас. Тъй съм тук вече. Ебати. О, боже. Продължавам, трябва да разбера кой е ховър мода. Защото... Not cool. Деца вика. Да умираш. Ами е второто умиране за този епизод. Аре, първото не беше моя грешка, ама това вече си е бати простащането. Това се събира всичките простоти и сега паднаха от мен. Ужас. Не ми кажа, че има паднали неща долу. Не, няма. Надявам се да няма. Много мраза да умирам тъпо. Да.
Да, мой мали падоне, надявам се този клип да ви е харесал. Ви е харесал, го харесайте, както и първата част на този епизод. Очаквайте скоро втори сезон. Не ме питайте кога ще започне, защото не знам кога. Когато започне, започне. А до тогава се надявам да се забавлявате с другите ми клипове, като качвам и с влоговете ми и така нататък. Всячески да има фън, фън, хепи фън, тайм, сиес, сиес, сиес. Щопа ние, вътре, вътре. И да, благодаря ви за гледането и нека си отвърза с вас. Finagi!